Добър вечер на Гриша Атанасов, преводач и водещ на предаването Книги за винаги по университетското радио Алма Матер. Вашия прочит на Модиано от италиано-белгийски произход. Какво? Няма звук ли пак? Малко. Чувате ли ме? Чувам ви. Вашия прочит на тази Нобелова награда. Тази Нобелова награда е до някъде изненадваща, но незаслужена. Имаше много други очаквания. Харуки Мураками, Филип Рот, между другото, веднага англоязичните медии попитаха защо отново Филип Рот не получава награда, този най-титулован американски писател. А като че ли не се споменаваше много името на Патрик Модиано, но от друга страна той е един от най-големите съвременни френски и световни писатели и го доказва с всеки свой нов роман. Въпреки че някои от неговите критици казват, че той е толкова талантлив, че всеки път пише един и същ роман, обаче в по-различна интерпретация. Много е интересно наистина, защото той е написал няколко десетки романа и във всички от тях има едно завръщане в миналото, едно търсене на спомена, търсене на корените на съвременното състояние на героя. И то все в годините... Не ви чух. Състояние на кое? На героя. На героя, да. Ако говорите по-високо, по-добре, по-силно. И то все в годините на окупацията и на следвоенен Париж. Се завръща винаги Модиано чрез своите герои. Критиците обясняват това с самата му биография, с детството му, с формирането му. Вие споменахте, баща му е евреин от италиански происход, майка му е фламандка. Там има някаква енигма около баща му и не е ясно дали той по този начин не пренаписва. Биографията му казва, че той под чуждо име участвал в търговия на черния пазар през годините на окупацията, имал е връзки с полицията, с криминалния свят и това някак си по-късно майката пък го напуска и това някак си травмира Модиано и предопределя цялото му творчество. Той като че ли все още се мъчи да си изясни тези години и то по един начин, който много, много откровен, защото той винаги се връща към годините на Виши, тази република сътрудничеща с нацистите, към годините на окупацията. Българският, Гриша, нямаме време, българският читател, как приема... Този път трябва да е щастлив, защото за разлика от минали години, когато писатели въобще не представени в България получаваха Нобеловата награда, като мой Ян, който беше наскоро тук, сега на българския пазар има може би 12-13 заглавия едновременно в книжен и в електронен вариант на... Идеално. Идеално за издателите и за книжарите. Още от утре да извадят на първите места в книжарите. Може да се върнем към творчеството на Модиано. И аз съм сигурен, че и ти, ние с тебе през 80-те години, съм сигурен, че за нас улицата на тъмните магазинчета в великолепния превод на Симеон Хаджикосев, професор, тогава млад преводач, беше самата еманация на френската литература. Добре, много благодаря. Гриша, който е мой колега от факултета по журналистика, но не, че това има особено значение. Гриша Атанасов, преводач от френски и водещ на рубриката Книга за винаги в университетското радио Алма Матерс.